Здравейте, хора! Днес играем Майнкрафт. Ще направим на Survival. Който ще се казва YouTube. И разберете се. Да. Малко съм съмнен сутрин. И сега се събуждам. И да. Не питате, що съм избрал тази песен. Просто това ми хрумва на ума. Не сме... Това някаква рандом песничка. Как намерих. Да. Ще правя направо да пускам песни и така нататък. О, мой welcome. Извинете за лага. Нищо не мога да правя по въпроса. Потом се го премахнал от няколко дена, но често. Окей, хора, ходим до Кенефа, значи е седем. Да, аз ще забавя. Е седем. Окей, хора, тук сме пак. Узе. Не мога кажа. Нищо не мога кажа. Че така че не мога да се справя. Не ще налаги, хора. Ако искате да гледате този клип. Аз не съм събрал дърво. И съм намерил си. И тебе колко дълго става пепа? 3 минути. Не да правя много дълго, защото много време скачват. Като слушаш тази песен, може би ще спрем. Значи от лаптоп съм и пак ми лаги. Не мога да кажа, просто не мога да кажа. И това за бест. Окей. Он се не работи.
Како агием вече се гръмна. Горе буквално. Окей, ще вратата започне. Окей, хора, мисля този клип. Абонирайте се, очаквате още. Абонирайте се, харесайте, коментирайте. Очаквате още клипове на тази поредица и други клипове. И довиждане.